Някой би казал, че над мен тегне тежкото проклятие, където да ходя, независимо дали съм в офиса или съм в командировка, винаги трябва да има някакъв басейн. Живота е труден някога. Правим каквото можем. Oh yeah. 42 години. 42 години. Отговор на всеки въпрос. 42 години. Ами, още няколко дена в Сингапур. След това се прибирам в Фуджоу. И след това имам 2 месеца в Китай. Се прибирам в България за лятото и честно казвам нямам търпение. И защо не се оплаквам от всичко тук, обаче някакси си осъзнавам колко затворено и малко място е всъщност Фуджоу. Тук определено бих могъл да изкарам и още 1 година без проблем. Но има страшно много културен живот и аз мога да бъда част от всичко тук. Всички говорят на английски, там никой почти не говори на английски. И всъщност съм изолиран само до няколко човека, с които дружа. Трябва по някакъв начин да чувствам, че съм част от нещо. Много харесвам целият екип там, просто всички са прекрасни, страхотни са, но въпросът е, че не можем да комуникираме и аз честно казано бих искал да се опитам да уча китайски. So I was walking around this mall looking for a backpack and suddenly I'm in this amazing place with these very interesting people here. That's Brandon and that's Zach. Hi. And we're about to paint a miniature from Warhammer. And it's basically what I'm doing for work, but it's analog instead of digital. And that's awesome. Thank you guys. This is your work. Yes. Yep. It must be fun. Is it? Are you happy? Yeah, it's You look happy. Oh, that's Yeah. awesome. So this is... You painted this one? Other customers have painted this one. Like the properly painted ones are the ones out there. Oh, can I Yeah, just take can I it take one? out. Yeah, go ahead. Take a look at this. This is like, it looks crazy. And the grass, what is the grass made of? Plastic. We have a small. So basically we sell like modeling sand and modeling tufts grass. So just paste it on. Glue it onto the base, and then you have grass. So I did this, blocked out some colors and a little bit of dry brushing. Looks pretty awesome. Yeah, I think it looks pretty cool. Thank you guys. That was so much fun. Hey, thanks, Zach. You're most welcome. Now, Zach and Brandon have a motivational pic, and I have a Space Marine. I think it's a fair trade, but what I am very grateful for is your guys' time, and I just had a fantastic time. It's so cool. Chinatown. Колко безумно яко изглеждат тези чадъри, които защитават и от дъжд, и от слънце, и са покрили всъщност къщите. Вчера ми се стори, че имат и друга функция да защитават околните високи сгради от шума, който идва от тук всъщност. Понякога в големите градове има всякакви неприятни животни като хлебарки, но понякога хлебарките са огромни, като ето тази, която се опитва да запали цигара според мен и почти успява. Какво невероятно логическо място е Сингапур. Това е така наречената Club Street. Club Street, нещо ми е паднал гласа или се е вдигнал. Цялата тази улица, всяка една къща е бар. Това е място, където кипи от живот и сега вече даже започва да спира да кипи от живот, защото минава 2 часа и повечето барове затварят, колкото и да е странно. Тази бира струваше 17 сингапурски долара, което е почти, може би 15 лева, не знам. И всъщност аз се опитах да платя с 2 десетки, обаче едната от тях беше стотица и момичето много любезно ми върна парите. В общи линии в Сингапур хората са изключително честни и е много сигурно място и престъпността е минимална. Едно от многото хубави неща за този град.
Много готино място да излезеш. И до сега, честно казано, аз рисувах в един бар. Всъщност нарисувах това, което вие сигурно вече сте видели в един предишен епизод. Ако някога съм монтирал всички тези неща, които снимам. Животът е хубав. Много красиви сгради и на фона на тези малки сгради това изглежда изключително епично. Просто е огромно. Не мога да повярвам, че все още ме впечатлява сгради, но ето. Не знам каква е тази риба, но е чудовищна просто. Има и други големи риби, ама това нещо там е чудовищно. Найджел казва, че тези жилищни сгради са на над 50 години, но общината постоянно ги реновира и затова изглежда по този великолепен начин. Колкото повече излизаме на обяд на различни места, толкова повече се убеждавам, че Сингапур е някакво райско място за опитване на храни. Има невероятен избор. This is Sichuan duck. So what is this? It's chendol. It's coconut with shaved ice and whatnot. Most of the good food are hidden in all these small stores. Yeah. And yeah, you have to be a local to know where the good stuff is. Тук в Сингапур има ужасно много птици. Те са малко като плъховете в Китай. Въпреки, че те не са чак в заведението, но явно, че птиците са свикнали да се разхождат вътре и никой не ги притеснява. So, this is called bone and meat and tea, right? So, Yeah. how is it called in Chinese? Rogu cha, Rogu cha. bakute, So what kind of animal is this? The Singaporean moose? pork ribs. Okay. Is this how you eat it? Yeah. So you can always refill that soup? Always, as long as you have some meat Okay. in your soup, you can always ask for a refill of soup. Wow. That's cool. This is like the endless soup. Yeah. Endless soup. Това е нещо като супермаркет, който е малко или много като един дълъг коридор, като халите, където има много малки различни магазинчета, а горе, втория етаж, всъщност има хора, които живеят там, в тези малките коридори. Just randomly walking around Singapore and look who I found! Разбирам се вкъщи след една много приятна вечер с Найджел и Фара. Исках само да ви кажа, че тези една огромна част от пешеходните пътеки в Сингапур са покрити. Защото често вали и така хората могат да си ходят без чадъри навсякъде. А за Найджел и Фара мога да кажа само, че са прекрасна двойка. А Найджел е едно уникално човешко същество. Странно е как всичките ми колеги са някакви готини. Как е възможно това? Не мога да го разбера. Удивително. Последния работен ден в Сингапур, защото офиса се мести на едно по-добро място и всички се опаковат нещата. Това е новата ни офис сграда, всъщност се оказва. И това е същата сграда, в която са офисите на Google в Сингапур, което сигурно е добър знак, предполагам. Мирише на ново. Трябва да си избера място. Ето тук. Това е моето място, надявам се. Не, всъщност аз няма да работя в Сингапур за сега. Идеята ми е да работя в България изобщо. Нямах планове да се местя, макар че честно казано това е адски изкушаващо. Този град е невероятен. И за разлика от Хонг-Конг е по някакъв начин по-пораснал град, в смисъл по-олегнал. Докато Хонг-Конг е хаотичен, това място е изключително подредено. И пак има цялата тази дива и интересна екзотика. I think this is my place. Your place? Really?
Yes, you can pick anyone you want. Oh, So cool. Niger will be here. Awesome. It's really, really cool. It's lovely. And it gets even better. Зала за срещи с голям диван във формата на логото. Кафетерия. Това място е просто изключително. Не знам какво друго да кажа. Oh wow, that looks... It's a gaming chair, so you can like lay down. Oh, that looks pretty Pick up sweet. this one. It looks dangerous though. Yeah. It's quite stable. Oh, that's fun. I just need something to hold my monitors like right here. Oh. That's awesome. Wow. The feel. It actually is a little bit scary, isn't it? Are you scared of heights? Here is upright. Ето това се казва хубава лятна буря се заформя. Плана ми днес беше да отида до един остров в джунгла, където всъщност няма нищо. Обаче Наджа се обади, че има възможност да се видим и винаги предпочитам се видя с приятели. Винаги мога да се върна в Сингапур все пак. Както скоро казахме, света става по-малък. Спускам си се тук в метрото и кой да видя? Фара. And Nigel. So, Okay. which one I is think which? This is like chicken. This on a is stick. chicken, okay. That is still chicken. That is like chicken ball. Chicken balls. I didn't know chickens had balls. That's interesting. Okay. Chicken skin, pork. and Chicken whatnot. skin. Yeah, this is the chicken skin. Yep. All right. Yeah, sounds delicious. Let's try it. If you need me, you can call me. Call this guy. A posh place with this posh-looking couple, and I'm looking like a tourist. And they are brewing their own beer here. This cake is on fire. Проверих дали не съм забравил нищо. Аз много внимателно проверих дали не съм забравил нищо. Багаж, кога ще спреш да се забравяш по този начин? Надявам се, че това е последния път, в който ти правиш така. И да се върнеш жив и здрав. И обещаваш повече никога да не правиш така.
впечатлително да видиш котки в Сингапур. Котета. Те са забранени по принцип. В Сингапур има само кучета. Улични кучета няма. И тези улични котки са единствените две улични котки в цял Сингапур. Казват се Пешо и Гошо и за съжаление няма как да продължат труда на котките в Сингапур по обясними причини.